Здравейте, днес ще правя клип с връзки и по-бързо ще го правя, защото имам домашно. Ето това е. Ето е бялата връзка и това е тъмната връзка. Днес ще правим клип, който как да ги съединим. Например, имаме бяло, ето сега, черната връзка и бялата връзка. Трябва да я съединим в една връзка. Да смесим цвета. И днес ще правим това. Значи, намусквате си на един пръст. Просто си го намусквате на един пръст. Бялото и това. Бялото и черното. И почвате да го мачкате. След това го извадите и почвате да го мачкате. И ви се получава връзка. Една единна връзка. Ето я. Единна връзка. Чакай да го направя. Ето е единната връзка. И съм подстриган, защото утре не е рожден ден. И побързам. Ето. Сега ще ви покажа как се разпределяват. Значи взимат и черната. Как да ги махнете отново, да си го направите черно и бяло. Не да е единна. Хващате черното, хващате бялото и почвате да го дърпате. И ето пак стана едно. Това бялото. И това било от мен хора и чао, защото ви казах, че бързам. Ще направя друго и чао.